Колегите, че 10 дена чекали. Колко ти имат на... 10 лева се плаща. Сега чакаш по 10 на 15 дена. Чакай се чакаш. Ето тук във временен списък и ще чакаш. Времена, ма 10 дена. Толкова. Какво ще правим? А ние по 14 Нямам я толкова пари, аз Югославен. Югославия за спредим ще бъде. Сега на септември момче имам Волго. И какво правя, кой знае. На 25 години не си. Сакала му не е вред и какво да се чини. Аз нямам ни майка, ни баща. Оставих децата на мъжът ми. Той работи. Двамата са ученици, едното детската градина. Как ще се гледат? По два пъти се връщаме, ние от миналата година сме. Може такъв безредие. Ваши ме извикат, бе, виж. Защо за нахалство? Три деца оставих, ще чакам 10, може би 15 дена ще чакам. Какво да направя? Щом се налага, ще чакам. Дъщерята ми, детенце сега, 16 януари, беше забременела. Няма ли да пущате пак друга смена? Раждане умира детето. И аз се питам, си тя казва, детето не е умрело от доктора, обаче той е умрело така от привидението си. И на мен 120 кръвното ми го намери. И ето на 5 лева дадох за лекарства. Може да ме не вярвате, гледайте, брати. 5 лева. Той знае тук, нали? Той е тук. По 4 момчета пуснаха. Ги държат. С преди това е хора. Не знае, аз не знае. Един списък 25 човек. Съм се интересувала толкова много. Все ще минем. Няма да станем неприятели, разбира се. 94. Кой е 94? Дай ви кой е 94. Борис Иванов Гюров кой е? Борис Иванов Гюров. Христина Николова кой е? Елена Велева кой е? Елена Велева. Димитър Райчев. Мария Христова коя е? Симеонова, да. Мария Христова Симеонова. Мария Христова Симеонова, ето е. Кой е? Генчо Димитров. Анка. Анка Кочева. Държи този списък. Кой го държи този списък сега? Кера Георгиева. Кера Георгиева. Филка. Дена Нушева, коя е Николова? Дена. Дена тук ли е? Айде, Дена. Колко да викам? Той списък, който е най-назад, кой го носи списък? От колко дена? 13. Не, други? Колко души сте от 13? Те са писани 25. Правилно да го резервиш. Не, тия да се изтеглят, да не пречат на жената да се гласа. Нужно ли да влизаме в привлекание, да се караме? Като културни хора. Страни. Да, няма да ми те. Ами Мито кой е? Мито... Той умре, не? Умре, ето го, я го дойде. Ти да наплодаш крави, имаш ли? Крави няма, умре е кравата. Я го дойде и она. А? Вълкът не иска. Я го, ма. Не е сива кравичка. Сива. Я го, женска име наш. Женска. Не е Мара. Я кравичката дойде до тебе и она вика, и аз съм тука, подгониха ме, наддалече Вардаро ме изеде. Ги даде в чаирите. Да църниците ли е това? Не, горе нормално. Я го, ето дърва има, ето го, мостчето. 2 вълка ли бега? Кожата намерихте? Кожата да намериме, жива да вземе дома. Кожа не младеж. Кравата умре? От вълка? На 3 месеца изедена. Не Машко за теле. И за него пита. Животното говоря. Ето кравичката. И она влезе. Ка се ближе. Вика, и аз съм тука. Браво, Мари кравичко. Шобо млеко едва. Това трето теле ли? Трето теле. Към ми подигна 3 рога. Рогчето едно, опуш едно. Кажи му да купят пак крава. Ти за пръв път ли бе? За пръв път. Какво прави Перо? Знам ли кой е? Петър. Какво прави болният човек? Какво прави Евтим? Евтим?
Ивтим. Другано е. Другано. На кой бе? На тата ми. Дека е? Тук Бурганци. Кравата говоря. А кравата? Вика, и аз съм крава, майка съм на 3 деца. Имах машко дете, в Сабайле ме изеде, ме подгони много тежко вълкот. В Урманот, Чирито, високо, Църквинския път. Боже, как говоря? Той ще те слуша какво прави Бранко. Кой е Бранко? Бранко или Борис Бътори. Ти си женен, имаш деца, имаш татко, он получи накъп, дъмла, отихте на доктора, кръвното високо, не може да говори, ръката не може да дигне, не десната, да, и ногата. Гледам аз. На кой отихте, на Оджа ли отихте, там има гледам байно? Има на Оджа. Дека бре? Обнова мало. Доброшинци. Основата мал сръбица. И що кажа, родисал на двора? Това е дъмла, бе, какво ти рома? Колко години? Не 70. 65, И 6. Стоян кой е? Стоян умрене. Я и го ян дойде. А София кой е? Софа. София. София. Умрена е. Умрена е. Умрена е. И татко ти, и нека баба Мара дойде. Баба Мария, майка му е тая. Яго, и он дойде. Кравата вика, кажи му, Мари, вика, Боже, добите го за първ път виждам аз да говоря кравата. Аз вика, ми си живееш, изеде ме, вика, дивич, вика, 2 вълка беха. Ама вика, ушият и детенцето ми умре, вика. А другото теле дека е, вика, не го гледа. Кабре? Даначето дека е. Да наш умре, тогава ще го дадем ще Да, да, също. Даначето се отепа на въжето. Точно е. На Точно кого е? е. Абе, я. Кравата вика, ето ми и мене. Ох, легна горката, преживе се, па. Това рок скършно ли едното или такива малки са ръчни? Малко. Ето. Какво прави Данка? Знам ли? На сестра ми, момичета. Боже, кравата говори. Какво прави Данка, вика? Каже, вика, Боляр да не за трупа, да му турят софа. Да си купиш тели. Татко ти да причеста, причестен ли? Не е причестен, сега тя повече човекът за причеста. Така, да причестите татко ти. Майка ти къде е преди? Мама дома е. Да, майка ти е добра жена, да уважавате. Колко брата са вие, не са 3? Не, ма аз сами съм. Самичка, сестра? Умрени са троица сме били. Точно. 3, яйки, дойде, Йоня дойде. Точно е, умрени са двоица. А Костадин кой е? Костадин, негов бърчете. Кост. Коста. Един да, ето тук излява и рист, още деници има. Има, той е бърчет му. Благой има. Благой и сетето. Ай го, всички се нареди. Що носите бе кравата, гледа? Какво носите ви оттам за тука? Що купихте? Не сме купили нищо сега. Оскола сме. Що имате околата, кравата гледа назад? Що има, леп ли има околата? Няма нищо. Няма сме ли. Господи, да биш чека Йона да. Ето да, тая кола ваша ли е? Наша. Киро, кой е бе? Колю. Никола е той. Никола, ето Колю. Коля ме дед, татко ме ме. Дека е? Оттам от селото трябва. Жив. Жив е. Не, той е мъртъв Коля, ето. Ама, кой? А твоите име как е? Богомил. А Васил кой е? Васил не. Вася име има. Ето го ти на теб те викат Милчо ли ти ви? Богомил. Богомил ми казват мен. Откъде сте идвали? Вас кой го записа така да влезе? Преди един месец, преди как една да- година сме записали. Съде, не за викай силно, кървен не викай ден. силно, не викай, слушам Не, тази. не За викай. детенце ли дойде? За детенце. Къде е детето? В село. Не е тежко болно, що го лекуваш? Ми казаха ми, че има шум на сърце. Не, защо? Твой шум е по-голем, па си пораснава колкава си погледа си. Колко години е това дете? Не е 3. Не, 3, да. 2 година и 9 месеца. Виждам го, Мари, кой го кажа шум на сърцето? Ами лекарката, която Добре, се роди, браво, доктор разбрах. Дамова във времето. Добре, и кажа шум, има и че умре. И аз, да. Ама, оно е като кой детето. Моля? И търча. Играе се, добре. Може, а друго детенце? Друго дете има мето захарта на другото дете. Много е нервно, то пък. Не го ране толкова шоколад и бомбони. Не го гледайте толкова. Няма значение. Съмнявам, че... Хемофродит. Да, Хемофродит? да. Яй го я.
Ми беше с увеличен клитор и аз... Не е страшно. Искам да го видя един доктор да биде в майчин дом. Има си лекари по тази работа, детето ще изгуби тази болест, а това, който играла шум, това ще порасне след 10 години, ако сме живи и здрави, ако ти говорим. Няма шум тук в сърце. За ден и половина почти. Да. Кажа ли лекарта ти от сърце? Казали, че е много вреден, обаче и левкемия, никога не е имало оплакване преди това. Да, от сърце. Ето го. Голямо момче? 16 години. За колелото пита. Има ли колело? Искаше много. Да. Големото ми е желание да имам колело. Една година време се молих, не ми купия. А? Една година време цяло се молих, исках колело и по-малко и по-голямо не ми купиха. Чакай да завършиш, чакай, а смъртта внезапно. 2 години беше недобре. Това дете едно време падна, помниш ли? Да. Къде е погребан, до деда си? Да, в село Враждебно. Ей го, да. Скоро умрела. 3 години и 5 месеца. Ето го. Що момче дойде? Учено се белех на крако. И така се роди с едно петно кафяло. Ей го. О, разголи се да го видим. Кой има като маслина на крака? Да. А тази кола че имаше, не е открадена. Там от подаването. Кой те накарал, да? Е, колата държавна ли беше? Държавна. Е, ти имаш ли право да я караш? Не. Е, видели от да кълболен? Брат. Майка ти какво говори за теб? Ми ядосва си тя. И татко ти? Всички сме се Брат, сестри? Сестра има. Не сте 2 деца? 2, да. Да, една операция да те правиха. Не съм ми правил операция. Ти си болен от акъл. Ти ме слушай мене сега. Ти не си болен. Ти си оплашен. Ти сега един доктор да те види невролог. Такова по нервите. Невролога ще те прегледа. И ще станеш хижна нарече. Ще се правиш 20 бани. И пуснем от тая край, няма вече тебе кой да те преследва. Това е минало. И в май месец ти на мен да ми се обадиш още един път и като озървеш ти ми купаш един скъп подарък, една кифла с мармелад. Айде, от акъл си болен. Той бе, невролози има много, малко са по улицата. Дай, малко са невролози по улицата. Дойдох заради син си. Оти? Нема деца. Ето ти ке дойде питаш за снака, ама глупости. Нямаш, а ти си свекър, не си татко. Ама жена ти къде е? Жената тя беше тук, ама си отиде на селото се пободи. Жената ти е болна и замръзнала. Измръзна. Той син е женен отдавна, минаха ли 8 години? 8 години. Ето ги бе, пред мен са. Така, 8 години. Да, 8 години минаха. Още 2 ги чакате. Не роди да си вземе детенца, но косура е в нея. Но и двата да отидат, да не останат от ден на един. Рече Ванга кажа, и двата диета в София, има си домове, болници, които лекуват. Тия са запушени канали, тия на тебе неудобно ми да говорим, ти си мъж, но да отидат и двата на доктор. Има козур и после да отида на помори. А ти да мереш кръвната и да си правиш баня. Ти много се работил, околта да се лекуваш. Дай за кръвта, не го отбивай. Ама ние захар бомбоните не дай захар. Ти от тук го купи? Не. Кога? Седни. Кой те записа тебе, другарката, така че кара ми се смее към тебе? От кога дойде ти? Вчера. Как ти да да влезеш? И председателя на лица оказа. Не. Айде друга. Иди. Дайте друг. Нека постави малко тая, не толкова първа. Дай бери са. Дай друг. Коя година каза ти? Още преди 7-8 месеца каза да му запиша. На кой? На Манолов. На кой Манолов? Оди викне касир. Значи ще кажа. Викне касир да дойде на това. Айде друга фест. Касир да не си прави берам така са кола. Дай друг. Дай ще кажа. Дай книгата, защо го отживи? Откъде си? От Бреница. За кой деня? За момчето си. Който записате? Иван Сибирняк караше вчера. Кой? Да. Който записа? И кога дойде ти? Айде друга, викна касия. Айде другарко. Без да ме питат топ. Айде друг. Шарно така. Ванга стана фараш, без да питат. Давай друг. Он мисля няма да ги пана. Кой е обуздобир запите? Друг кой е?
Що ми показваше? Знам го това. Сега не бъде. Еми, по списъка, ако се седи от 27 и втори този списък. Добре. Оттам там. И пъде, като викат, оттам ки си взимат името, тук ти. 25 съм. Вангелия Иванова коя е? Ето, и тихо. Мария Костадинова коя е? Ето. Люба Костадинова коя е? Денка Борисова коя е? Да. Ето. Всичко мирно. Не искам да минем, абет не искам аз. Роска. Този списък свърши 92. Що си го да... Ти не. Айде, стига те мъчи. 93 след това, али? Рангел Коя Василев, Христов. Ето. Марийка Ангелова коя е? Марийка Ангелова. Николина Георгиева коя е? Николина. Иванка Стоянова коя е? Гена Стойкова коя е? Генчо Иванов Димитров коя е? Генчо! Бабо, не се преслампе на там, а ме слушай, ще говорим. Не може, оп, леко там се залепаш ти. От аз ги гледам ти, къде ги викам, да знаеш. Е така да ги гледам и ги да фанам накрая, че не си викнати. 15. Дай още 20, направи сок. Къде си? Много години ке плачеш, още довиждане. Много години ке плачеш. Защо идеш? Много години ке плачеш. Да, дека и да това имаш? Еми ще излим вкъщи, не знам. Кога, маре? Еми, днес му е Оспидя. Ето мъж загинава ли? Да, жена тя натисната ми, имаш? Деца имаш? Да. Не си ли виновна малко за неговото загинаване ти? Не се ли карахте малко? Не. Еми защо бега? Еми той още от малък бяга така. Еми точно така. Еми ти защо го взема? Късмет ти, сестрице. Некой път ма тек не бега, некой... Де ли казва тук? Вечно ти плачеш. Още от началото ми дава да кажем така. Кажи и вечно ти плаче. Деца имаш? Имам. Не са две? Две. Да. Ти си плюнеш на ръцете си и гледаш от гостените. Идва оде. Дека го намерихте преди време, като загина? Града. Да. Цигари пуши. Пуши. И вино пие. Да. И ракия пие. Да. И ти го оставя едно време. Да. Пак го взема. Да. От го взема. Еми, айде нещо. Да ти направи две деца ли? Късмет ти. 3 септември. Тогава, че си оди 12. Правим 12 март. Ги да продаде се запари, бре, затън човек ти, бре. Запари се продадехте, бре, за работа се продадехте, за тия пусти мебели, за тия пусти апартаменти, за тия пусти лечи коли, пусти да са. Я и го на първо левата страна, после десната страна. Ето ги. Я. Още оттам, като го видам и говоря в моята глава, той ще идва, е болен от Паркинсон. Кой доктор го гледа? Последният кой е познал е този с очилата? Доктор Недялков. Браво, докторе. Що кажа? Ами, когато го изписаха, нищо не ми обясниха. Не, то си личи, я го предвидя, я. Защо да не кажеш? Та къща ваша ли? Да, наша са. Той ти е първен мъж Да. и твой другар. Да. Майка му почина. Да. Майката пита за две деца. Да. Пита за по-малкия. Да. Къде е малкия? Той се е Пирдов. А Илия кой е? Брат на Емилия. Ето Той го. е починал Илия. Ето го да иде и он. Тя го влезе. Има природена сестра. Виждам го. А Мария коя е? Мария. А Иван кой е? Дядото. Ай, ги пристигат. Имаме само 2 круши. Това муж му да не лена? Не. Круша ли е това подобното? Да. Опирдоп. Да, Пирдов. Един лекар да го е гледал в Пловдив? Пловдив? Да. Не сме Пловдив. Е Пловдив далеко ли? Да, далече сме. Колко? Както София, Пирдов, така и Пловдив. Много искам Пловдив. Я го Пловдив излезе. Да. Я Пловдив, я доктора, я голема болница. Ето го, Колю, кой е Никола? Майка, дека е твоя татко бе? Дека неговата татко? В Пирдов си, той е Мащеха? И тя е също. Умрела мама от мащеката? Да, има. Я го дойде. И от чой е това, менингит ли? Тя от сърце почина. Ми това сърцето ми главата чука, ето главата.
Емилия кой е? Емилия. А катастрофата кога прави? Помниш ли? Защо направи катастрофата? Тия майки защо раждат шофьори? А Митко кой? Митко. Да, Димитър. Пита май, Тодор търсят. Тодор е брат му, но Митко не го знам. Тодор, кой е? Тошко брат ли те? Да, брат ли. Тя майката дойде. Що моя жена е била млада тая. Та от течение е умрела. А Венчето коя е? Венчето е нашето дете. А Невена коя е? Невена е починалата през... Я е да дойде. На тая ще няма деца, сестра е. Да, точно. Рождена сестра. Да, рождена. Как се гледат? Как вика, аз искам да отидем и да златеса да видя. Точно така и да видя. Ето Вена. Невена е. Невена, да. Какво прави Цеца? Нали коя? Цеца, да, Цеца. Искам Пловдив, момче. Пловдивски лекар да те виде. Невролог да те виде. Искат да един натиснат нерв. Това ли го дават? Казали ли, че има натиснат? Не, нищо не са ми казали. Еми Паркинсон каза ли? Да, с диагнозата казаха, че е Паркинсон. Що става Паркинсон? Никой не обясни. Те казахме... Абе ти си за дърво, бе, човече. Ти си за дърво, бе. Ти си... Аз да си ме ден мъжките отровам сега, бе. Защо толкова се работил, бе? Кой да накара, бе, човек? Кой да накара? Хойдем да ги изгори къщите. Хойдем да ги изгори къщите. Едно време по 10 деца в една палатка са седели на 4 греди отгоре. Нашия татко беше като скала човек, над 120 кила човек беше. Що стана тия това сега? Тая къща като ми е парцело твой ли е, бе? Наш си. Цел ли парцел? От съдел на две. Ами се кара ми го раздели с брат му. Я го, я сега, дем ти го найде. Некой Коста кой е? Коста, моя баща. Тека е. На село си, той е жив. Я масо кървата вика, какво прави свато? Как све? Свато какво прави? Марнете до Коста. Вие не сте 3 деца? Да, 3 си. Задърва се човече. Кой е Васил, бе? Васил ли е? Ваня ли е? Два пъти. Ваня имаме, Ваня. брат има. Дека е? Той е си е Пирдов. Не е малко урсус така? Малко невен, той е младежка. Младежка го е. Теко и Стоян или Стеф? Стоянка и Гърва. Дека е? На Тошко ли е жена? Да, на Тошко. Я се кървате. Вие какво прави Стоян? А Тошко какво прави? А тебе как те мазне да видя сега? И как те ръкува? И как те гале? Ти си умен човек. Искам дито Пловдив. Тук предаде за кръста Пловдив. И майка ти предаде Пловдив. А кой ви поп бе? И поп дойде сега. Кой ви поп родина? Поп роднина. Поп е, да. Свещена. Има някакъв поп, но не го познавам. Той умрял? Да, умряла. Ти войник ходи ли? Ходи. Да. Не трудовак? Не. А Краково чого те е болял, ми кажеш? Защо криве едно време? Те от Паркинсона краката. По-рано. 20 години не си шофирал ти. 20. Ти ги златен човек като Бор. А къде мири на тебе? Като черпа ке да не ще разбира. Той е малко неростен, той е млад. Искам да идете в Пловдив. Какво ще каже пловдивския лекар? Много искам да го найдете Китов. Нема да казвате, само да го прегледам, ще ти каже, ки пише едно писмо. Аз бе, какво е казал? Не го познавам обаче, като виждам, че не е добре, права му ред. Че на мен да се даде ред, защото и аз съм спешно. Жена, значи на умирачка, трябва така да се даде догари, отива и за 2 минути да си отиваш да извадиш поне али жива, или какво да ги оправиш. Жената добре взема веднъж. Тя жената, аз вчера 27 беше от предавник, какво искате? Ти, Ванки, моите, аз съм ги оставил. Кой ги гледа? Ти откъде? Бе, вече, аз съм от Белслатенски. Шо? Няма кой ги гледа, искам сега, значи ако не е умряла по мен, значи... Кой? Жена ми. Добре, а ти? Леле Ванги, нам пък дете 16 дни година, вече на сестра. Да си го живота, бе, шо бе на сестра? Аз съм от Перущи 14 години. Много се обрахте, шо? Не говоря ден тук. Ден много се обрахте, защото хайде, назад. Много се обрахте, какво? Сите говорят. Заплезна ли приятели? Абе, много са погледни и как ще влезеш сега? От Перущите съм бременна, съм и проторица имам. Не идваме ли сега, като си временна бе? Вчера дойде. Вчера дойде? Да, вчера. Леле Ванги, аз съм от вчера тук. Не може да влезете, бе, сестрица. Гледай, от 20 дена викаме.
Детето 16 дни го Да, няма. да, не е интересно. Само малко, че няма кой по Бивански, малът е с... Има от 15 дена хора, не видяхте ли? Цигарки от мъки иде, не иде му добро. Ама кой идва? Аз ти казах преди малко, никой не идва оставил от кеп. на смъртно легло, значи прави сметка, че за мен е... Никой не идва от добро. Аз съм от Белослатенско, враче. Село Лепица съм. Ден списък от многото денове, ден да го даде сам. Не, младежа. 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 Списъка дай на нея. Дай списъка, дай списъка. Абе дай списъка, бе. Ние две деца ни умират, ги носи точно 9 месеци. Ден, саат от предрожба, умират утрова, па... А изследваха ли ви RH факторите? Моле? RH фактори изследваха? Да. Не са ли ви изследвали? Јас сум RH позитивен, негатив, јас сум позитив. Да. Па да видиме што ќе ни кажем. Сме биле на лекари вамо таму. И правиха ли някакви опити да ви помогнат лекарите? Па праве, а сака не изе крвта да ја менјаат, да иземат. Да. 3 литри, 2 литри да ја дадат. Направиха ли го това? Не. Не. Ще трябва да го направите, да видите. Няма друг път. Той като днеска беше в Скопие, другия ден замина. Викам, Томче, какво се бавиш тук? Вика, нищо, майка. Работиш работа. Ами, що става така? Защо е това писмо, ще те убият? Мари, мамо, вика, как ти мислиш? Вика, това не е така. Не, викам, има нещо. Какво работиш тук? Нищо. След няколко дена дойдоха троица с едно куче. И след това, за 7 дена, отиде. Едно име да ми каже, стигам. Аз го знам едният, той се ка Стив. Бех летоска аз. Тя ми каза, че е бутнат от много високо место. Ще видим сега. Сега как ще каже. Ако каже същото. Откъде си, бе? От Лепица, враче. Не виждам хубаво за тебе. Да викнам ли гроб? Операциите минаха ли? Не са минали, кръвни. Да, а кръвната мина ли картина? Не още. А не се спреха на лифтимия, не ли? Не. Не. Това е. Браво, той лекар. Кой е тази болница голема? Това раковата ли? Братската болница. Ти не Тя си... си е при нас, тя си е в Ти не си влах. Не съм. Ти си българин. Да. Да, жената ти е болна. Кой го ликува? Дома? Дома. Неизбежен смърт ми дава. Не. Шо? Да ти гледам аз. Двете ли да гледаш? Кого? 2 болни гледам. И сега не знам по мен кой става Да. болял. Майка ти къде е изпрати? Майка ми се е къщи. Да. А главата ликувате ли на майка ти? Не ги лекувам, тя падна да си страши главата. Абе, яйга бе, до мене е вече. Да. Моето не е на карти бе. Яйга, я майките, ето от вратата, хоп до теб застана. Я и жената ти застана. Твоята жена не е от вчера болна. По-рано не й вярвахте, а преди 4 години какво е лекуват? Същата. Коя същата? Къде го намират рака? Не в матката. В левата страна на градата. Точно, не в матката, ами там има. А операцията защо не я направиха? Защото тя не иска. А нагревките? И нагревките не иска. Да. И сега разпусна всекъде. Навсекъде сейки. Да. И не може да хода, оде. Не ходи. Ходи, изправя се малко. Сега? Да. Много е болно, да знаеш. Дете имаш? Има. Къщата ти ли я прави? Аз. Лошо гледам. А защо не го оперираха тогава, като кажаха да го махна това под мишницата ще беше? Що се опасяваш, страх ги беше. А под мишницата? И под мишницата... А на 4 месеца има ли? Има. Това ти е първа жена? Не е първа. Я и гледам. Първата умре. Легна, яйга. И детето край нея. Я бе, легна, ето до тебе. Ама роди. Да, момче. А бебето къде го тури? И момчето Я почина след 8 месеци. След 5 месеци. след нея. Да. Ето го и детето, и он от тази болест. Момче, да. Лекарите му си казват следствената. Не е наследствена, това не е гледана. Човече, Да и запас. от 18 години живото ти до днес, така живееш като кучето, както живее под дворищата. Жално ли ти е? Жално ти е. А ти в болница защо влезе?
Ти защо беше там? Те защо те лекуваха? Те би има много защо да те лекуват, но ако си търпиш, гледаш болна душа дома, па се завърти към медицината, но ти и аз да си знаеме, края за вас е лош. Айде друг да даде. Тук казва, няма с бъдне желание. Защо да да идете тук? Тук не виждам лошо. Защо да идете? А? Припадат се. Тук лошо не виждам, това си не, няма с бъдне желанието. И как се припадат? Твоите припадат? Да. Не на нощеска, през съно не. И през деня. Почувствам. Ето ги. Отдавна така? От 68 години. Леле, отдуплах едно време, не се ли уплаши? Не знае, бехме тогава на сватба на Лего. Не е интересно къде сте били, това е само отдуплах дошло. Нерви. Лекарите го дават епилепсия ли? Да. И те лекуват за епилепсия? Да. Иш да пушиш цигаре? Не. Добре. Самичка си в света, не ходи къде? В къща. И детенцата? То в ясата. Да, маленко детенце. Та болески си караш и си взимаш хапчета. Ти последните белите хапчета, взимаш ли ги? Да. Кой ти дава? Лекуващия лекар доктор Христов в Текара. Не е това, ма ще има жена, тук женски лекарства. Жена когато е лекувала? В Исул, 68 години. Жена. Беха много. Това е жена, ето я женски ръце. От Христов ли взимаш капчета? Да. Билче не пиеш. Трябва и да не пиеш. Ич. И да пиеш билче не. А хапчета взиме? А как ги взимаш? Не вечер и се баля? Само вечер. Да, по едно. Да. Така. И къде има гроб плачена да не ходиш? И къде има много говорна па да не ходиш? Да. И да одеш повече така пролета на въздуха, взимай си ги тия хапчета и ако те пратят некъде на бани, баните да бидат не бани, но да биде въздух висок. Дори не станат ти 45 години, болестта няма да изчезва. Колко години си? 23. Да, до 45 няма. Отдуплах е дошло, а баби трябва да ти бават, да ти ликуват и всичко, няма да мине. Ти хапчета си ги взими и полека че отвикна организма. Още не виждаш пред тебе така да идат черни колела, когато искаш да бавиш. Да. Виждаш ли ги тия неща? Пред тебе? В огън така цялата. Да, и огън температура покачваш. Нищо не ти. Лично си от притеснение, нека лекуват, искам да си родиш още едно дете, искам да отбегна още тия твоите винари, знам си жена не пиш, но до 45 години взима си капчета, полека, дойде лекар, иска всичко ти мине. Ето ти капче. Дай на години, дай на мен. Как ме жени, как ме венча? Няма значение. Те не искаха да ни венчаят тогава. И защо ти венчат дете? Ами Петър кой е? Брат ми се казва Петър. Я, татко ти пита. Я го татко ти. Подава си ръката към тебе. Обича те много. И погледната, ето ги. А кой е ловджият? Свекара. Жено. Дали ти може да заспам тази вечер, жено сега? Като ги гледам мъртвите как поседна, ето седна. Петър е син, брат ти е. Брат ти е? Брат ме е. Ами Петър, мъжеден Петър има, два са. Я и друг мъртъв има, я и го. Чичо те не е добре. А Мария кой е от вас? Да, на Чичо ми жена. Дека е? При него се е. Ака се е седнала. И си моля Бога, бедни си. Оти децата на му са там, не и виждам па. Ми те са в племен на Няма ги, и двата ги няма. Две деца има. Не, момиче и момче, но това момичето отделно от тях. Не е интересно. Чичо ти две деца има. Да, две деца. Жени, не? Женен. Ето я. Ами Ваньо кой е? Ваньо той е на Войчо ми син. Жив. Жив е, да. Ей го. Тебе на време, като те хапнеше змия, помниш ли? Помна ли Ванге? Не им плаче. О, ти как помниш? Ми, детенството го бех сложила тогава в една колиба на полето и зависа в пеленки. И то се разплака и аз отидох да го видя, да го накърма. И като влизам в колибата, змията отгоре, през слънчогледа така се вие и съска над детето. И аз... Олка как е? И аз ми станало мъчно да не падне змията
нали, него да му изпи очите от кърмата, нали, тъй съм чувала. За 1 минута е било време. Да. Хващам аз леглото и го изтеглвам до вратите, вземам детето и падам пред колибата в несвес. И тогава дойдоха мъже, там имаше други, но змията не можа да убият, тя се скрива в слънчогледа в покрива и изчезна змията. Надолу се уби се змията. Да? Да. Аз цял лаза пред мен, ето, дойде и вика, чакай, вика. Татко ти говоря. Той е починал, а? Да. Ето бащата, как се стана. А Тодор кой е? Тодор. Тодоров. И за него пита. Откъде е татко ти роден? Кой е това село, такова голямо? Комарево, Плевенско. А какво прави, казва Атанас? Атанас един ни купи къщата. А ти твоето здраве крепиш ли го? Старая се да го крепя. Ама как се стараеш? С много старайни или с ум? Най-много с мъдрост. С що? С мъдрост най-много. Видели? С отношение към болестта. Да не мислиш о нея. Да, точно така. Аз на това уча моите болни да живеят в свобода от страх, в свобода от самонаблюдение и да не говорят за своята и чуждата болест. Да пазят лекуващо мълчание. Да се мълчат? Да. Мякота боли? На лекарът трябва само да казва, а не в дома си и не на другите хора. Менко ме фана шлъчката и аз се свивам и кой като дойде викам болна съм, найте ми след глава. Къде ги чекам лекар да му кажем, като ми боли? Ще повикат ти лекар и той ще не викам го, дай ми хапчета, лекар. Не става да работа. Докторе, твоето лекуване е най-много с устата. Така, разбира се, точно. Аз смятам, че всеки болен, каквато и болест да има, има нужда и от това да му се влияе по душевен път. Ние имахме един доктор Иванов. Така, арми има един поп и попа почина, казваш се поп Стефан. Попадията болна. На мой дела му кажал, защо бе доктора мене, всеки 2 месеца ме викат да идам на Благоев град. И ти си болна от рак, вика. От рак си болна. От неговата къща до дома на вратата умре. Според мен неправилно е постъпил. Оти. Защото не бива да се казва на болен такава тежка диагноза, която застрашава живота му със смърт. Нека да не говорим по тези въпроси, а да говорим за вас. За мене не ми се говори това. Това ми е болно мене. Каже нещо за любов, за душата. Ще направите още веднъж жертва. На мене ми е болно нещо това, не ми се говори. Ще си спомните за вашата собствена любов. Собствената любов. Ти тия баби тук ще знаят. Говори Олга за... Аз виждам, че имате добро настроение. Кой, аз? Да. Аз идвам от погребение. На 37 години човек погребахме чуден. До там е определен. Аз когато умират не плачам. Аз си казах преди 15-20 дена думата дойде при мене. Татко му дойде. Ма бидех смела пък. Викам, Чичо, пребройни са деновете на Петър. Айде де. Да, пребройни са деновете на Петър. Ето виждам съм. Си таки да ме там. Много млад. От рак, тумор в пикочния михур. Доктора, защо не най-текраде той тумор на тия ракови? Правят се вече много усилия и големи успехи има, но не винаги. Не всеки болен оздравява. Ракът е също и налечима болест и много хора са живяли десетки години, след като са били оперирани, след като са били облъчвани, но не всеки болен оздравява и от другите болести не оздравяват всички болни. Бре, на техниците дефект, кой е на радиото, ти го видиш, ама на доктора огробищата. Бре, каква грешка да стане доктор, казвате? Той. Ама технико радиото не работи, пак ти го прави. Ама доктора ще като и на лекарите се виждат грешките. Кой ти каже? При аутопсия и даже някои ги съдят. Така правят грешки, разбира се. Сега не направят. Да. Най-добре е да не правят, естествено, но понякога се случва така, че и ние можем да направим грешка. Аз пак много моля да... доктора, патава им повтаряш. Тък за това съм дошъл. Да си кажете направо. Да, патава. Аз съм откровен човек. Доктора, кога ще не поканеш на гости на доктора тебе? Разбра, ама ти си онервените болни. А това, че съобщавате на хората толкова неща за тяхното минало, за сегашното им, за бъдещето, дали ви изпълва с някакво удовлетворение? Когато кажу убаво, не ми се радува душа. Не, убаво, когато кажу, не се радува. Не, лошо, когато казвам? Не. Добре ми е. Добре ми, като съобщавате лоша работа. Да. А когато падам в транс,
Не знам тогава какво става. Аз чувствам, че паднам в транс. Кои именно неща показват, че изпадне в транс? Като падна в транс, първо почувствам го в езика. Какво точно? Така, притисне. Да, отежаваме и мозъка и не знам. Добре, вие всъщност вие наблюдавате. Какво точно тогава вие наблюдавате у нея? То се във връзка с нещо се случва този транс. Има нещо определено, което трябва да се предскаже. Много случки от събитията в Чехията до най-скоро станаха, нали? Тя точно в транс ги предсказва. Може ли това да разкажете? Какво точно тя казва? Точно тя така казва, че в най-скоро време ще настъпи война в Чехия. И нещо ми казва, аз дойдех! Ах, като се завъртех така и аз няма на къде. Вика, аз дойдех! Като кажа, аз дойдех и не знам какво стана вече. И сестра ми така вика, лекото служи на земята, падна. И казала така, помнете прага какво ще стане. А другите събития, които са големите. Когато 1941 година има един Коста, тук от едно село Бело поле, Благоевградско. Тогава беше горна джумая. Аз съм у Македония, още в Струмица съм. И много войници на нашия двор. И с същия глас само офицер дойде до мен и вика, кажи днеска та държава, който ще обяви на големата Русия, та ще загуби войната. Той Коста и до днеска си е жив. И днеска вика, Ванджи, помням тя думата, беше обед неделя, когато кажа, обяви, но ще загуби войната. А втор транс, когато дойде, кой бе мърлюбе? Предсказахте без да изпадате в транс? Без да изпадам в транс, това го чух. Гласът го каза? Гласът го каза. Вие в коя година бяхте родена? Не помня аз годината. Датата на раждането? Не знам датата, знам да съм 13. 31 януари? Да, това ще знаеш така, това ще знаеш така. Добре. А учихте Брайлово писмо в кой град? Брайлово учих у Земун. 3 години, 4 учих. Служите ли си с него или не вече? Служих се, тогава сега не можем вече. Айде съм забравила, тогава съм си служила, има пражка табли, има английски табли. Да. А кога за пръв път открихте у вас тази способност да предвиждате, да познавате, да разговаряте с този глас, който чувате? Той глас си и той. И сега си тук, и чат си тук, и утре си тук. Не, на каква годишна възраст този глас за пръв път? Към 18 години. На 18 години за пръв път проговори. Проговори и ми говори години. И какво беше първото нещо, което той ви каза? Първата беше, когато почна той да говори, баш най-много силно заговори от 1941 година, от март. Все ми говоря, все идва, все ми говоря, ще дойде време, ще има война, войната ще е така, ще държава, ще се обяви срещу държави, железо ще мине, свет ще победи, ще загуби войната. Това все ми се говори, ама на мен не ми е ясно, защо, къде е война? Ние в Югославия не имаше война. Запад сбират много вежба, вика сърбите, тук Запад вика българите. Ама това кой? И после като дойде вече 6 април, 5 април беше събота след обед, 7 така на едно малко салонче. И той си също дойде и душевните ми очи го видех. Като ти как ме гледаш и другите така видях. Човек застана пред мене. Човек си застана. С уском. Човек застана и ми каза кой е, но няма да ви окажем кой е. Вика, аз съм еди кой си. Човек си застана и казва, слушай, ще ти кажа. Утре войната почва. Ти ще бидеш, ти казваш. Кой жив, кой умрел. И аз се свих така. Тази книга на Острандър и на Шръдър, двамата американци, пише, че тя най-без била предсказва смъртта на вашия баща. Точно така. Това е самата истина, но не знам те от кого. Те бяха писали много неверни неща. Аз това исках да ви кажа минали път, че книгата нас не направих един малък превод, така на шведски. Да. И това, което там е нанесено, не отговаря на истината, защото много неща са нанесени така просто от улицата събрани сведения. Когато са питали, някой казал нещо и те го вземат като материал. Ако така науката изобщо има интерес към нея, как да няма? Точно за това се занимаваме, не сте ми да разбере. Не точно мога да кажа. Так ми се
Тя преди да започне да гледа, така в общи линии много неща предсказа, които в най-скоро време така се сбъднаха за татко, за братчетата ми. Най-интересното беше, тя предсказа, че брат ми ще бъде убит точно на 23 години. Той, когато тръгна в партизанската армия, тя му вика, добре си поел пътя, обаче има и предвид, че точно на 23 години теб те очаква куршум и ти внимавай, ако има някаква възможност на рождения си ден да можеш да не бъдеш така в акция, нали? Батко се е случило в този ден да бъда точно да превземеш до някакъв мост там на Гергилия и в този ден точно беше разстрелян. На татко също предсказа, дена на неговата смърт предсказа, че той точно на Димитров ден ще трябва да се замине. Татко почина точно на 8 ноември. Мъртвите говорят ли? Виж какво ти говори тук, вика. Моята дъщеря смията, тя е вземиша. Гласът ли говори за тях или те самите говорят? Самите да ти се говорят, а той си стои за мене. Самите мъртви говорят. Самите мъртви говорят. А не е гласът да говори заради тях? Гласът говори, когато е нужно, когато не знаят. Когато те не знаят какво да кажат. Не да кажат. Да кажем сега, ти идваш за синоти не го знаеш къде е. Той ми казва, кажи, той е умрял. Направо казва, кажи, умрял. А аз трябва да кажем па как умре. Умрела ме, па може па жив е па да умре пред мене и аз ще кажем по обиколен начин. А така, когато се идват живите за мъртвите свет, я човеко дойде и вика, я кажи за змията. И змията пред мен тук дойде и така се изпърви като към жиг змията. Вие видяхте и змията? Змията си дойде пред мене. Да. А когато се касае за загубени предмети, тях също ли ги виждате или само гласа съобщава? Също и виждам къде са, но къде трябва да казвам, къде не. Викам, не е моя работа, тя милицията, деца. Да. Той си глас години наред. Не са мене и все така си говори. Що мислите той глас сега, вие, доктора? Как го мислите? А мозъко как долава, каже си. Вие сте лекар и психиатър. Как долава моя мозък? Ето болестта, гледам като ти как ме гледаш. Виждам го. Дека е болното место се открива и го гледам какво е. А диагнозата, гласът ли се диагнозата, или самата вие просто виждате, така се каже, каква е болестта и познавате диагноза? Не, то аз, като дойде болния, той се открива и го гледам, де го боли и що е. И накрая отговаря гласа, кажи, ама той ще умре. Изпращате много болни. Да, казвам, я идете при Шипковенски. И откъде знаете това? Знам, още като е луд, още като дойде при мене. Ама кой ви съобщи това, че аз занимавам с... Не ми се казва, виж днес какво гласът ни го говори това? Гласът го говори. Еди, кой си лекар ще помогне. Жени, които са без деца. Я идете на този лекар. Вие виждахте ли мен? Не. Не сте ме виждали? До днес аз не ме познавам. Много доктори знам, а не ги познавам. Но много лекари споменавам имената, но да ме питаш кой. Те явяват ли са както другите живи хора? И он достанава. Некои си от лекарите и да ги видим, защото не ги познавам. Така ми стоя фигура само, но казва, това, което ми говори, вика, в този град, в това место да отиде. Няма страшно. Ще оздравее. А той, който трябва, който ще умре, вика. Не, ама аз не може да му кажем, па не. Па не ли ти умре тука? Па не ли вие лекарите казвате кораж? А вие казвате ли веднага, че умреш ти? Не може да кажеш. Разбира се, че не. Поради твоята болест не са умирали сте. Намака съм, докторе, разбери ме. И как ще ме разберете, как не, но мозъкът ми работи и нощи и дене. И страх не мене в живота, аз страх не знам. Може от някои живи хора така да ми дойде един страх, може мене да му убие, може да направи, може всичко така минава през закъла. Но така, като как се борят от тъмнината, от духове, от гробище, от мъртви. Постоянно идват при вас, разбира се. После друго, като от гробищата има хора, като вият умрял, като вият болен плачете. Не. Аз съм толкова корва, но заплачах ли, по 5 дена доктора съм болна. Заплачах ли, аз да заплачам, значи много ми е тежко. Аз не плачам лесно така. Аз знам, има една съдба и съдбата как иска с нас. Игра на природата прави. Разкажете ми отново за съпруга си. Що да разказвам? Той си беше един кротък човек. Той дойде при вас в Струмица? В Струмица дойде, там ми каза гласа, ето мъжоти. И вие казахте ли това веднага? Не. После цяла година мина. И после пак как се каза, така и така се стана. И накрая друга му кажа.
Друга приятелка до го Петриша му кажа така. И той каза, тя мен няма да ме вземе, аз съм сиромах. И после майка му кажала, ами тая мома е светица, та може ли да се жене? Как може? Не, те не са живяли като мъж. Не са живяли. Не. Тя въобще не е имала никога по-голям. Не, те само са се женили, те бяха законни съпрузи само. И защо? Едно такова съжителство, което... За какво се дължи това, че... Не мога да ви кажа, някак си... Тя разказа как, например, да речем изликувала от... Да, тя не го прие като съпруг, нито той не е като съпруг, като другак. Не общуваха помежду си. Не. Не знам. Той казваше, че изобщо понекога си приказвахме, аз не смея да се докосна до нея. Или тя обратното. Да. Не знам какво е. Тя е съвсем отделен човек, не знам. И тя самата, пък и тя не го прие като съпруг. Иначе живееха заедно, всичко им общо, нали? Живееха ли се? Живееха, но после като когато почнем той много да пие, вече почна да... Той скиташе ли с чужди жени? Не, той не е имал тия качества. Той беше един скромен човек и така, просто напоследък вече заприлича на отшелник. Затвори се в себе си, разделиха се и кухните, тя оттатък една кухничка, да. Не, иначе готвиха заедно, обаче той взима оттатък да си направиш, тя в другата стая, той спи в едната стая, тя в другата и така. За фонтанелата. За фонтанелата? Тя си стои така отворена. Позволява ли да им се направим на рентгенова снимка, да я направим за стане тази документация? Не знам дали. Вие може да го направите и тук в Петрич, няма що например да става в София това. Колко може да плече това? Това няма нищо, или тя няма да иска, може? Няма да иска, кой знае. Добре ли било, разбира се, това нещо така да бъде документирано, че на рентгенова снимка да видиш, че фонтанелата е отворена? Ма то си личи толкова. Аз даже не съм знаела. Знаеш ли, сестри, аз съм знаела, че така. А тя пък от себе си мисли, че е така, че така трябва да бъде. Да. И веднъж ще постригвах, аз не съм фризьорка. Постригвам и косата и тя преди да тя, вика, удари ме. Какво ти има? Не, ти не знаеш, вика, че на мен тук много ми боли, като сме докосна някой с ръката. Защо ще боли? Мен не ме боли. И когато тя ме пипне да виж, вика на мен, че тук ми е съвсем меко. И наистина, кръгчето фонтанела също, както у бебетата. Като притиснеш, то пружинира съвсем меко. Тя каза, че се чувства на 13 години. Това е най-интересното. Така ли? Да. Има чувство, че е 13 годишна. Има желание кукли да подрежда сутрин, като стане всички да ги пипне една по една, така ги подрежда. Издухва ги, да. Във всички стаи имаме кукли. Навсякъде. Аз мисля, че тя, понеже е била на 13 години, когато е ослепяла и тази възраст може би оставила така впечатление за цял живот. Много беля ми правят венъката, влезват деца, тук не излезат. Абе, деца нема, те шоите се мисли, още малкичко. Само постегат ръката. Абе, не излеват, бе, човек. Жълтото кученце от една Елена Янева, другото от една Русица Драганова. Тия ми са от Асеновград, от брат и от сестра. Момата се казва Мария, момчето се казва Георги Димитрови. Това кучето заего там на скринчето от Лили Иванова. Та е куклата. Куклата е от една се казва... чекай, как се казваше тая беля? Знаех го името от София. После тя, кажем, Люба им знае името. Тази картината от Станиола, дето е лепена. От Елен Костадин. А ти ли му си ми купвам 100 лева? Ало! Да! Добре. Арно! Абажуро е от двама братя от София. Иван Христов и Никола Христов. А тази скулптура, дето ти е направена глава за бронз? Той някой го донесе. Христо Йорданов. Нали от Варна? Това ми е подарък от руска поп Василева от София. Фатьола е от Георги Толхаров. Тая гондолка горе на това си видите. Гондолката от Италия, от мой първ братовчет Иван Трайков. Чекай, от кой беше негърката? Елена от Костадин Алтанджия, Павел Скопие. Той ги прави с гипс. А това е рисуваното? Това от един, който се казва Ван Гог. Така се нарича, а иначе моя името господин. Отиде в Америка. Японската е, та се казва една Ронче Ристакева. От Срумица Рончето. Това ми от Северна България, не, от Северна Германия, от един Христо Христов.
подарък. Радиатора горе ми е от един Милчо Ангелов подарък. Да. Той е стареца с коняка. Стареца от тия руснаците ще дойдеха на филма ще са. Кили моми от Бранкова гледаше в Срубица. А тая каната е от една от Сум. Не знам, Елена или как е. Тази хубавата кристалната кула. Това е от Ниш, от един Велимир Велев. Що се разузнавам? Пък никой не познавам. Тук далеко съм. Къде да търсим болници? За да бъдем поликлиниката до моста. Нали га пита ти няма? Да. Пита ли га? Що ти каза тя? Да чакаш? Чакай. Фрин съм болен. Разбрах, че си болен. Не мога да стоя Аз съм повече. болната момче. Питате човека какво ме става сутринта. Аз ако стоя тук, трябва да търся някъде в болница, да мога да се телевизирам, да се прибира. Обаче си идва рано сега. Колко часа? 8:30? Това трябваше да стане някъде 6:30. Ние не знаем, Как да не знаеш, ти завше нек ни гледа, бе. Чакай, бре, жена, бе. Като свършат тия вътре хора тогава. Няма, тя си имам друга работа. На комисия трябва да отида в полиция. Върши си я, брат. Върши си я работата. Не знам колко часа да дойда точно. Аз също не знам. Не виждаш колко са вътре. 20 човека. За кога ще свърши? Кой може да каже това? За утре ли ти остана? Чека. За утре ли ти остана? Защо Не знам, Белелки, не виждаш, че всички стоят с бележките тук. Нали ги виждаш тия 25 Знам, човека? разбирам, ама не ме извикова, защо... Кой не разбираш? Никой не съм извикал още. От тия 25 човека никой не съм викнал. Всички си седат с бележките вън. Не само тебе. Не записвам, другарка. От 1 септември за другата година ще записвам. Деца има там? Има. Там мюсюлманска вера ли е? Тя болка. Не, мъжа. Да. Кой отговаря там, да вика? Шествиете. Мълчи. Ами аз ще си отговаряш. Не мънчени, тази си отговаря, много си отговаря. Така да е, мусулманска вяра. Гледам го там, мусулманска вяра. Женитбата беше казва с любов и любовта беше казване на деня. Какво беше път и училището и спораха родителите. Охо, години беха минали, но най-важна любовта е една година, която неразделно беше. Сега, който се намира в потоците, в далеко, границите, които се делят на кръстопътя. Къде ги има войната, Масилио? Има. Сега тази последната скоро. Има. Майка ли може да плаче там на стар? Свекърва има ли квартира? Тя, моята щерка. Почина, свекървата почина. Имам писмо. Защо има път за някак си дойде? Не знам. Що ти пише тя? Тя ми пише да каже, жив ли, умрел ли, не знае какво да прави. Тя не знае какво да прави. Не е на фронта това, бе. Ама бомбардировка в завода на работата. Кажи, на работа си отива. Гледам го аз, маре. Аз виждам цивилен е за мен. Цивилен, точно така. Той така. е войник, не, има голема сграда, на две сградата се дели, има мост. Така. Ама ти не си отила там? Оди. Оди ли? Оди. Така, мосто къде дели, реката къде е, по-ниско, две големи сгради. Това е завода, където той той работи. работи. Фабриката. Фабрика. Не е на Куприна. На електричество. Не е на Куприна, ама като платна има. Ето го. Не знам. И как под земята е. И кола за колата пита, стои ли колата? Не знам. За мен е гроб, значи. Пък двата застана и майката и я. Майката. Майката го умре отдавна. Не. Сега получих онзи ден писмо и затова спешно е. Не, майката не е отдам, не цела е. Ето как се усмихнала, ето, не е много стар жена. Не е. Хубава жена. Не е също алвара, бе. Ма не е, бе. И до мен са, я говоря. Сега езико какъв е? Френски ли е? Арабски. Арабски ли? Да. Две къщи има. Там дека е бил голема сграда. Да. В града Сирия. Така. Защо има на 2 места бомбардирано? Къде е това сега?
Наделно, но много Не, там къде са били тия в заводата, това не знам, не ми обяснило писмо нищо. Та нека ти пише, ама за мен е умрел. Дано да е тия трупове да излева, другите ме той да иде с сиви дрехи, без шапка. Без шапка да иде, часовника на ръката носи. Много леко, бля, сигурно топло е там, Боже. Как ги дигат? А в градоги на Стосира да ги лекуват, а? Ага. Линейки се ги караха. 30 години и 5 има ли? Има. Точно. То опериран ли е един път? Не знам. Гледам нося белек на корема. За мен е гроб, Боже. Майка му дойде. И он дойде, и двата брата, трите брата дойде. Трите нали са живи? Така да ние ги гледам с остава. Ама другите ги виждам. Па майката виждам с дрехи, гледай сега. Ето майката. Лошена. Таткото жив. А тия двете хубави така средни сестри ли му са? 5 са, мре. 2, 3, 4. Сестри. Хубави сестри. 2, 3, 4. Та едната не моя сестра, тя моя снага. Я как плаче, я твоята дъщеря, я как има път, ти си дойде това в България. За мен е гроб. Дано да е лъжа. От кога го тера 2 месеца? И ще остана вече сега, какво казвате? Нема го, само не може следа да открият. Парченце нема от него, а всички от други са открили. Чекай сега, що иска и кажи го нещо, ама по друг език ми говори, не може да го разберам това. Нещо ми пише едно. Тура една буквата, едно да. Едното ми дете къде е? Не го виждам. Ти са 2 деца? Не. Момиче ли е това едното? Момчета, 2. По това е хубаво, това е едното като кукова е. И 2 са хубави. Леле, мели с така българи. Хубави, бели, бели, хубави очички. Колко върта, 6 години има ли? Колко е женена? Да. Точно 6. Я бре, я тори, я ка да пиша. Точно 6. Аз съм той, който питаше, в мозъка ми става машина, моята. Я майка му приближава се към мене. Майка му да инфаркт ли умре? Не знам. Това е инфаркт. Ето дойде. Ето как пита. И сили, и сали. Какво е това име? Ахмед. Не, и син ли бре, и не. Тук има някаква А и С. Я как ги тура? Тук пита за някой... Самир, Самир. Самир. Я бре, да не си пита. Ма това му е детето. А другото? Ясър и Самир. То ще викаш Айса, ама не Ясър. Айде, Айса, я тура, ето пише С, ето С пише. Ясър. Мария коя е? Приятелка нейна, която е там, българка. Пита за нея. Нека остане моята жена към името Мария. Да преклона ръцете си, защо аз ке дойдам. Кой дома? Он дома. При тая Мария, там къде е. Тя утешава всеки ден, българка Мария. Мари, не ми говори, аз говорям, ето го. Аз съм той. Ето идвам сега да ти кажа. Има си каз да падна от трастъцата, да легнем на този мърсен цимент. Ах, Боже, ах. Какво прави Любка ли, любов ли? Ето сега. Любовта ми беше силна и жената ми много добре. Аз имам 2 деца, а нека зная да се държа за Мария. Мария ще й даде добър път. Какво прави шериф и аз ли? А какво прави Мелек ли, Менек ли, Махмуд? Какво прави Махмуд? Какво прави моята сестра, голямата сестра? Така голямата му сестра. Майка ми дойде, моята голяма сестра е болна. Така. Аз бех... как говоря? Засмея се сега. Така. Исках да дойдем в България. Ама искахме да идеме в друга държава. Да шетаме, че отидехме дори далече до Мека. Мюсюлманска ли вера изпълнявата? Тя българка. Не, той. Да. Ето сега майка ми при мене. Какво прави Зафиели, Афизе, Бозафич? Кой е той писал? Брат му. Той дека в кофейле? Да. Я го дойде. Той търговия ли работи пари? Търговия. Пари ми броя, кай на броя, браво бе! Тън, кай ги броя, я го, опа! Мара и она са тамка. Много голи да бе, топло ли? Топло. Шо е това, море, извън града, така нещо голямо като парк, като... Шо е това там, градина ли?
Що е това? Не е морето. Морето е по-на изток. Така иде по-на страна. Я как хода народ там? Има маси. Ето ги. И овци ли имат, нали? Брата работи търговия, овци, коле, такива. Я овци, я мръвки. Овци, да. Я мръвките, я скарите. Така. Я къщата. Един му брат малко пие, така миже малко. Болен е. И сестра му е болна. В болница е била. Шо лекува от мърташа? Сестра, знаеш ли ти сестра му? Болна е, знам. Чего ти е болна? От главата ли? Не знам. Тя е на този, къде споменаш и ривиха с майката. Да. Това е неговата майка. Какво прави? Какво прави? Емин. Амин ли? Амин. Амин. Амин, това е сестра му. Сестра му. За нея пита. А какво прави моята Амин? Сестра негова. Какво прави българската раса? Добре. Моите две деца. 6 години. Какво прави? Асан ли? Айса ли? Нека такова име. Александър. Александър е кой е? Син ми. Моя син. Брати. Турско име тера. Не, Сашко, Александър. Не, бре, турско име тера. Ето там се. Там се друг пита. Асани и сини. Там още си. Питам се, аз съм там. След обед чудото. По обед ли е това Бомдров? Не знам. И надойдеха войската, но не може да го изговоря. Летеха аероплани. Това е бомбардирано от аероплани, а? Естири остана се, още има там гледа. О, така се го пише в Библията, горко те в Сирия, ще даде ден няма да стане това мърска. Рано е това сега, това е страна. То убит мържено. Щом толкова ми говори, легна. Я сега има врати две. Има голям коридор, има стълба надолу. Има една тераса, защо е това така издадено и така отзад. Търсиха ли? Разбира се, искай да си кажете вашите впечатления, защото аз ще да завърша с това нещо. Аз мисля, че по-добре е да не излиза, че аз предварително изяснявам въпроса и ги решавам. Аз бих искал вие да си кажете какво впечатление ви прави на вас този филм. А пак после ще кажа аз вече какво е моите впечатления, нали? Аз се първих това да дам някои данни анамнезни, даже отидох малко по-далеч, колкото искаше Васката, но ми се струва сега, че по-разумното е не аз да обяснявам какво мисля за нея, и вие да кажете как виждате този филм, какво виждате вие в него, нали? Да не излезе, че аз един вид налагам или прокарвам своите собствени възгледи и становища. Според мен, според моето твърдо убеждение, феномена Ванга не е психиатричество. Макар че тук бихме могли да кажем, че тя използва някои свои качества, които не всеки притежава, като тая бърза мисъл, добра памет, съобразителност и даже да предположим, че има идеитизъм някакъв. Лични качества, които те да добре използват. Аз трябва да ви кажа, че съм срещал много хора, които притежават тия качества и благодарение на това са или добри производственици, или добри учени и така нататък. Феномена Ванга е създаден не от личните качества на Ванга, а от суеверието на хората. Следователно, този проблем не е нито психиатричен, нито даже психологичен, а социално-психологически проблем. И мен ми се струва, че тук във филма повече трябва да се покажат хората. Тези, които вярват. Защото без една вяра, без едно суеверие, никаква Ванга не може нищо да предскаже. И аз имам наблюдение от хора, които са отишли със спокойно отношение към нещата. Буквално никаква информация не се получава по същество за техните минали и бъдещи изживявания. Другия въпросът обаче проблема Ванга като едно психосоциално явление, той действително служава голямо внимание, как в една културна държава, при една марксистско-ленинска идеология може да се създаде такава национална психоза, да даже се налага понекога да се води дискусия с твърди, интелигентни и просветени хора, дали има или няма нещо реално. И това е въпрос, може би,
изключително важен за цялата идейна и атеистична и целостна пропаганда на прогресивните тенденции на нашето общество. И би трябвало да се изясни. Аз трябва да ви кажа, че просто очудвам, че въобще може да се говори за какъвто и да било феномен, за каквото и да била същност. Даже интелектуално като гледачка седи на много ниско равнище. Сега. И тогава беше. И 56-та година. Поради образование и други. Вие трябва да знаете, че има гледач с изключителен интелект. Ние тук даже трябва да се запитаме до толкова, доколкото има свързана мисъл вече с това, което ние виждаме. Ами разговора с кравите, животните и така нататък. Това е тревожен факт. Мен ми се струва, че главната задача тук е атеистическата. Главната задача е да се разкрие, разбира се, и техниката на разпитването. Нали? И да се покаже, че Ванга не е никакъв парапсихологически феномен. Трябва да стане ясно и на нас, и на телезрителите, че това е просто едно фокусничество, което подхранва вярата в съществуването на реални феномени. Тоест в вярата в онтологията на феномените. Такива феномени не съществуват. Според тебе Ванга е мошеник, значи. За да бъде човек мошеник, трябва да има съответна мотивация. Да. Даже и да прави мошенство, ми струва, че мотивацията е на един душевно болен човек. Мотивацията на един убеден спиритист. Тя не знае, що е това. Виж, молите се. Работите имат много по-дълбока причина, макар че по принцип аз съм съгласен. Пропагандата на Ванга е вредна. Обаче действията на Ванга аз не мога да разбера. Кое ги подклажда? Каква необходимост? Защо? Тя е дълбоко религиозна жена, това не може да се видя. Това трябва всеки религиозен не се уморява да... Всеко опростяване на явленията и свеждането им до една груба прагматика води до техното омаловажаване и неефективно преодоляване. Ма тя извиква дух. Тя фактически спекулира с този страх у хората. От смъртта. И тази възможност, че все-таки някак си може да се срещне този... Вижте какво. Ярко не проличава религиозната пропаганда. Моля, свръхестествения Божий и прочее, това е вече една мистическа концепция, която действува. Тя в такъв смисъл употребява. А не, че Господ Бог ги нарежда нещо. Макар, че вече тук тя извиква духове, това е спиритизъм, друга форма на религия. Това е друго, бе. Така. Това е вярно, тя го подчертава, но Ганчев, обърни внимание. В този филм аз за първи път виждам един друг особено опасен момент, в който трябва да се има по съображение. Докато все пак морално-етичните и подбуди се представяха като много човечни, помощ на хората, тук ние имаме един особено тежък мотив от гледна точка на медицината. Когато тя казва на хората: виждам ги гробовете, ич не ми е отдоле, радвам се, когато има гробове. Филма трябва да се обработи, разбира се, някои деликатни моменти там ще се прецени от съответните компетентни органи, но филма трябва да излезе като един атеистичен филм, да се запознаят малко нашите зрители с историята на спиритизма. Те са абсолютно неграмотни, независимо от това, че могат да носят етици и така нататък. Защо атеистичен, бе? Той е мистика, бе. Той е друг атеизъм, бе. Не дете да... Ама филма трябва да бъде атеистично осветлен с текст. Мистиката е на екрана, а отдолу трябва да бъде научното разкриване, че това е мистика, че това подхранва мистиката. И не само това, че мистиката има дълга история у нас. Ние имаме спиритистско движение преди 9 век. Мене ми се струва, че тук ние се пускаме в излишно теоретизиране, а е по-добре най-напред да видим този фактически материал, който беше представен и който според мен е много ценен, съвсем ценен и идеята на професор Шипковенски, именно да се събере и да се документира този материал е извънредно полезна. Като гледам филма с всичките му детайли, си мисля всъщност какво представлява Ванга, начина по който тя събираше информация от хората и се мъчеше да им подаде една своя, така да се каже, информация или свои идеи, беше направен с голема ловкост, при която не виждах никакви болесни прояви. Напротив, един човек, който много съзнателно разпитва, човек, който се мъчи да подаде и когато Кольо, Тодор, Иван, Иван, виждам го пред мене, Иван, тя започва да го вижда, след като се убедила, че той Иван наистина съществува, докато преди малко Тодор не съществуваше, тя Тодор не виждаше. И затова, следователно, първият елемент, който аз бих могъл да видя в този филм, това е умелия начин
да изгубне факти, некакви данни от самия човек, на който тя гледа. Не се ли нуждае тя, професор Шипковенски, от едно по-щателно медицинско и психологично изследване и дали... Аз не знам тя да е била изследвана от няколко друго, освен от доктор Лозанов и от мен. Но това в всеки случай не е толкова най-важното сега според мен. Важно, за да може да се разбере как тя примава хората, как ги увлича, как хората и вярват и така нататък, и доколко тя самата си вярва на това, което говори. Така че тия неща според мен са важни. И аз бих предложил да се направи един екип от психиатър, психолог, други евентуално или очен специалист също, и да се даде така едно заключение, евентуално за нейното душевно състояние. Това, което вие сте направили, че може допълнително, или пък ако смятате, че е изяснено, това може да не се прави. Не, аз не се противопоставям на никаква идея, аз искам само да слушам. Тук според мен има две възможности. Или че тя хитрува и използва доверието на хората, суеверието и така нататък, за да говори, че има някаква висша сила, която я команда, която я направлява, която и съобщава едни или други данни. Това е едната възможност. А другата е тя наистина да има тези халюцинаторни изживявания, слухови и зрителни, за които тя говори, че има нещо, което стои зад нея и подсказва и така нататък. И ако е едното, ние бихме постъпили по един начин, ако е по другото, малко по-различно. Но в един и в другия случай тя, според мен, не може да нито да прозре в бъдещето, нито в миналото, а по един психологичен начин, все пак тя е запазена психика с добри възможности, и по един така умел начин се умява да изведе от това, което искат хората от тях, и с научване да им го съобщи обратно. След като вече потвърди това, което тя предполага, тя вече го затвърдява като една окончателна истина. И много от хората си отиват, в това число и интелигентни, и други, които са бивали, с които съм разговарял, си отиват с едно голямо убеждение, че тя наистина им е познала, наистина им могла да им помогне. Мне ми се струва, че нашата задача именно в това отношение. Ние да убедим нашите хора, нашия народ, нашата общественост, доколко тя може да бъде полезна с тези гледания. Явно, че не може да бъде. И затова ми се струва, че един коментар е необходим към филма, едно заключение, авторитетно, на специалисти, какво те сметат по този. Искам думата, моля ви. Според мен, съвършено преждевременно този материал се представя на такъв един форум, пред такава аудитория. Този материал трябваше да бъде при всичко статистически обработен, да беше изтълкуван психологически, социал-психологически, политически, идеологически и така нататък. И тогава ние бихме могли да си кажем мнението по този въпрос. Ако ние ще правиме един научно-изследователски филм, ако това е научно-изследователски филм, то моля ви, към този филм ние ще имаме едно отношение. Ако това е обаче един пропагандистски филм, колеги, трябва да ви кажа, че в това отношение ние, така да се каже, представителите на българска наука, сме много задължени и много... Като марксист, смятате ли явлението Ванга обществено полезно? Това ви питам. Това е генерално. Смятате ли, че е обществено полезно? Тоест, тя полезна ли е за нацията? Разрешава някакви проблеми на народа? Прави психологически отреагиране на нацията? Помага на хората? Аз гледам от тази точка този проблем. Или обратното. Създава една тенденция да се вярва на нещо, което е по-малко ефективно от това, което официалната наука, вече е проблема научния тези, това е отделна работа. Аз не знам това, отговорете. А ние с какво се занимаваме тук? С разсеиване на суеверие или? Не, бе. Аз не мога да разбера, висши професори трябва да дойдат и да ни занимават с разсеиването на суеверията. Полезно явление. Коя Ванга? Добре, ще ви отговоря. Аз ви казах, че Ванга е комплексен въпрос. Ванга за Петрич, на Петрич географ, Ванга за паломничеството около Петрич и прочее, това е един въпрос. Аз ви говоря въобще, бе. За цялата нация, бе. Не можеш да ми говорите въобще. Ванга за науката може да представлява много голям интерес, ако ние с едно обективно изследване, с психологическо и издържани методи, можем да открием, че това е един изключителен феномен. Ванга ще стане също така феномен полезен, както един Волк Месин, както един Дадашев, ли беше готовия. Става дума за нейната дейност, бе.
Ако Ванга ние изследваме... Извинявайте, ако ние сега обсъждаме дейността и хонорарите на Ванга... Не хонорарите, бе. И нейната дейност какво значи? Вижте какво сега, Вие сте психолог. Това е едно явление, аз ви казах, как да подходим. Слушайте, да ви покажа вредите, които Ванга нанася, тъй като вие не допирате до тези проблеми. Вие сте психолог, стоите в кабинета, четете книжки. И то трябва да ви кажа не авторитетно, тъй като това, което говорите, мене даже не съдля. Голема тревога, как вие на разни, така да се каже, работи, не народарни, но това си е вече ваша работа. Ние сме лекари, психиатри и затова сме ние тук, защото всичките хора, които отиват при Ванга, те идват при нас. Вие ако ние не правим статистика, ще не се занимаваме, за съжаление, обаче ако се подготвят материали, вие ще си защитите от това, което тя прави, което тя предлага и това, което съветва. Това е страхотна вреда на хиляди хора, които тя... голям проблем. Проблем е, ако зависи от мен, аз няма да ги дам 2 дена да прави тия работи. И това ще бъде решение според вас. Кое? И това ще бъде решение според вас. Просто да ни дадем. Що вреди? А да се проучва, да. И аз сам предложих да отидат хора да я проучват, ако тя въобще се гласи да бъде проучвана. Сериозно, говоря, професор. Този филм трябва да излезе да го видят хора. Защото който види това, тогава нека другаря да излезе той да обяснява на хора. Без коментари. Това, дето ние го приказваме, не бива да излиза. То си е за нас. Ако може да му... Другаря не може да го убеди. Така както бихме убедили вярващия, който ходи на черква да... Пак не сте прав, докторе. Тези хора, които ги видяхте при Ванга, когато видят филма, какви изводи ще си направят? Аз вас ви питам само на това. От тях я видяхме в какво състояние. Тези хора, които ги видяхте. А и детето го видяхме, дебилното дете. Всичките тези 5 човека, които ги видяхме, когато гледат филма, какъв извод ще си направят? Не, вижте, те за тия 5 човека са малко, те са сигурно хиляди. Ама именно, аз за това ви питам, защото много категорични изводи, прибързани изводи правите. Не, за тия 5 човека и за вас няма възможност да се помогне толкова дете филма. Ма вижте какво, нека да оставим колегата Леви да изрази свободно своето становище, моля. Айде, по въпроса. Някои казаха, че феноменът Ванга, това е преди всичко, може би, някаква проблема на научния атеизъм. Аз мисля, че тъкмо в това отношение има най-малък проблем Ванга. От гледище на научния атеизъм Ванга не представлява интерес. Всички тези приеми, които знахари и оракули и прочие са ползвали, ги ползва и тя в една и друга степен, съзнателно и съзнателно. Така че от гледище на научния атеизъм Ванга не представлява проблем. Но Ванга представлява феномен. И самият факт, че ние сме се забрали именно за Ванга, за Петричката, не за Слатинската и не за някоя друга врачка, вече е доказателство, че тя представлява някакъв феномен. Че тя е едно явление. Друг е въпрос, това е неговата същност. И че този феномен е както социално-психологически, той е и психологически. Разбира се, той е и психиатричен проблем. Но не на първо място. И затова аз много съм изненадан, че тук виждам главно психиатри. Но както и да е, това е друг въпрос. Радвам се, че психиатри на най-високо равнище, разбира се. Феноменът Ванга съществува и той трябва комплексно да се анализира. Той трябва да се изследва преди всичко. Той трябва да се изследва. Мен ми се струва, че този филмов материал, който ни се показа тук и сбирката, в която аз, така да се каже, по-скоро съм се самопоканил. Аз не бях поканен, аз съвсем случайно научих за това. Поканен? Има и други. Не съм поканен, аз се самопоканих. Смятайте, че сте поканен. Добре, да считам, че съм поканен. Сега ви отбирайте това, което е важно и си записвайте и запомнете това, което е важно. Нима всичко, което до сега се каза, беше само важно? Какво иска да кажа, колеги? Феноменът Ванга съществува в много аспекти. И в социално-психологически аспект съществува. И в политически аспект съществува. Съществува и в идеологически аспект. Феноменът Ванга съществува и в един парапсихологически аспект. Колкото искате можете да подмятате, колкото искате можете да не вярвате, науката днес е стигнала до това. Към тези явления ние с щраусовски приеми няма да подхождаме. С априорно мнение, с подхвърляне, с внушения, този метод няма да го приемаме. Това е съвременното решение. Това е решение, което днес в цялата съвременна наука се приема. Беше време, когато само отделни ентусиасти смятаха, че парапсихологическите явления трябва да се изследват. Това е проблема. Като феномен парапсихологичен, има ли тя стойност, няма ли стойност? Въпросът изобщо стига не само до социологичен, но и до политичен долу-горе, както се оформя. И ако се третира този материал социологично-политически, нали, ако се третира по тези стари такива кълъпи и шаблони, понеже тя е много големо такова парченце, искам да кажа хапка и не случайно толкова, професор, вие се чудите как да я изпапате, нали, т.е. как да оправите нещата и в какво русло да ги вмъкнете.
нейната популярност от друга страна, която е твърде голяма, нали? Всичко това естествено и вредата, която вие виждате, ви задължава, нали, да вземете най-правилното решение. Аз мисля, че ако само социологично, политически се наблегне с старите средства, това може да задоволи, да речеме, авторите, които са дали този нюанс на тези груби факти. Ако обаче, за да стане то убедително, е необходимо да се направи от специалистите, психолози, един истински анализ, обективен и, нали, по възможност научен, и ако това изобщо е възможно в настоящото развитие, защото вие може да парцелирате психическите състояния отлично сега, нали? Но както казвате, това е феномен и ви затруднява. И вие не можете така смело и категорично да кажете дали тя е мошеник, нали? Или има и нещо... Вижте какво, аз би желал вие да кажете вашето непосредно впечатление от това, което... Тя ми гледа на мене, това беше миналата година, без да я карам и без никакъв повод, съвършено непознат за нея, 35 минути. През това време тя говори за един мой прадедо, на чието име съм кръстен, когато тя нито има откъде да знае, нито нищо, нито той ме знае, защото той е починал много отдавна, а той е бил с, както Моше Даян, черна лента, слеп се на око. Тези отличителни качества тя ги каза. След това едно братче природено, което почина на 9 години, а точно на 19 години трябваше да бъде по това време, тя го видя с отличителните му знаци, че излиза от гроб, с какво се е занимавал, цвета на очите, на косата, името му. И в този дух не имаше нищо, което тя да не позна. Имена на роднини, на съпругата ми, на детето ми, моите занимания, стаята ми. Тя, например, я виждаше с всички подробности моята стая. Включително и какви пепелници има вътре. И не само това, какви етажерки, какви работи натрупани, потекнали. Всичко, все едно, че седи в стаята и я вижда. Вашият извод? Моят извод е, че както една творческа личност, примерно един художник, да, много пъти съм искал това да кажа, или поет, но особено човек, който се занимава с психологическо изобразяване на човешки личности и композиционни ситуации, нали? Има едно изпреварване на мисълта, една скорост на мисълта, която логиката не може все още да я обясни. Това го наричаме гениалност, нали? Но какво е точно то, никой не го знае. Тя чете вашите Искам мисли. да кажа, че докато авторът, творец може да овеществи своето виждане с стих, с образ, нали? Или с звук, тя не може. И в нея този феномен или тази дарба, или този гений, или талант е въплатен в това най-банално казване или кажуване, както тя казва, че стринати, нали, рестена с гази кола, че това, че тези факти, един момент, но на този принцип. Един момент, сега вижте какво, ако тя четеше вашите мисли, ако тя имаше телепатна способност, тя не можеше да узнае това, като вие не знаете, за вашия дядо. И тогава, именно как е възможно тя да узнае това, като даже вие не сте знае? Че дедо ви има по-бързано. Не, аз съм знал, аз съм чул. А не, вие казахте, че не знаете. И твърдяхте, че не знаете, нали? Моля? Не, че не, това е познава. тя не знае, казах. Тя не знае. Аз знам, че вие самият не знаете. И всички други подробности, които са много конкретни. Тъкмо поради това исках да ви обърна внимание. Дори аз да не съм прав, аз не категорично не твърда, но е добре някой от зрителите, дори такъв като мен, те всички стават запалени, след като им гледа, и с доста жар, нали, пред камерата, евентуално и микрофона, ще обяснат, нали, как те са изненадани, смаяни, защото вие правите каквото ви е угодно, субективно вие тълкувате. Браво е това, Сега какво, разбира се, всъщност тук има основно? Основното е, че докато в парапсихологията се прави опити телепатията и ясновидството и футуроскопията да бъдат свързани с някакви материални явления, с някакви предавания на мисли на разстояние, чрез съответни вълни, които не са все още открити, които ще бъдат открити един ден. Тук имаме направо живеене в досек с отвъдния цвят, с светиите, с душите на умрелите, които именно съобщават това и за миналото, и за сегашното, и за бъдещето. Това е основното в феномена Ванга. Откъде дохажда това? Тя е безспорно религиозен човек, тя тези неща сигурно ги вярва. Сега, разбира се, по какъв начин тя започва да ги вижда, това е един въпрос, който не бих могъл да реша съвсем окончателно. Известни единични възможности, тя сигурно има, върху това не може да става спор. Но, безспорно, тези единични виждания биват нагласявани в зависимост от това, което тя научава от самите хора. Но, това е именно психологията на всички тези хора. И аз смятам, че тук има нужда от едно социологическо изследване. Действително, нашите социологи трябва да отидат там и да изследват тези хора, които отиват при нея. Да се види
Те очакват там да научат нещо за своите умрели, че те продължават да съществуват в отвъдният свят. Това е за тях и на утеха. Те отиват да научат нещо там за болестта, за която лекарите не са дали лекарство или когато има една тежка прогноза, тя иска да знае каква ще бъде тази съдба. И така, че тя изпълнява една такава социална функция. Въпросът е сега дали социална функция е полезна или вредна. Това, което трябва именно да се направи в себе, да се види доколко тази функция, като задоволява емоционалните потребности, за съжаление на голяма част от нашето население, включително и на хора с комунистически светоглед, нека да ни спорим върху това, доколко именно тази функция, като тя изпълнява, този именно социален феномен, защото аз пак повтарям, тя е индивидуално социален феномен, тя има известни свои качества, с които играе тази роля, е феномен, който ползва или вреди на нашата общност. И оттам да се направят съответните. Сега, ако този филм бъде показан така, аз съм убеден, че на голяма част от зрителите, даже да им сложим ние обяснението, абсолютно ще си повярват, че тя им е познала. Кои са мотивите на Ванга? Кои са мотивите сега? Ако сте видели някой малко детенци, иска то да играе роля. Иска да бъде център, средище на Вселената. Иска то да налага своята воля всичкото. Най-малкото детенце, речем нашата внучка. Вижте какво, твърде човешко е да желае човек да играе роля, да играе някаква роля в обществото. Има обществена стойност. И това е, според мен, основният двигател. Тя е загубила своето зрение. Тя е лишена от това, като имат другите хора. А освен това трябва да кажа, че и този феномен е също съществен, тъй като гледателите поначало са били слепци. Слепият е лишен от своето телесно зрение, това пък той получава едно духовно прозрение. Не става въпрос, не как да стане. Да изчакаме, викам, ако трябва да... Ами сега тя вече не работи. За днеска свърши вече работа време на нея. Тя работи само 2 часа. Идвайте, топло е времето на пазара, ходим се насам натам на кино. Що да ти направим сега? Нищо не мога да направим, освен да вземеш бележката и върви парите. Друго не мога да направим. Аз не мога да ни наредя на Ванга да ти гледа. Не, аз ми никой не може да ни нареди. Идете, пак си помолете да не, ако ви вземе. Годишно колко правите? Някъде към 9000 бройки. Миналата година, нали казах си преди, казах, че отчетох 102 000 лева. Значи към 9000 и нещо бройки наши граждани. Останалите са чужди граждани. 35, 45 някога. Но не е останала по 25 човека за дена. Вчера някъде минава към 45 и с нощи 9, значи 50 и нещо човека. При мен имам тук 5000 молби. Писма, телеграми и молби. 5000 имам при мен. Там вече мога да са... И там беше 5000. При ония архивата. Ние, така да се каже, формално отваряме писмата, за да ги приведем все пак да ги съхраним, евентуално за някакви справки. Никакви анализи не правим. Как е така относително процентът на писмата от чужбина? Точно не мога да кажа, да. Аз видях от Швеция, видях от Швеция, от Австрия, от Германия. Това е от Австрия. Това е от Канада. От Торонто, не. Мен се струва, че ако би се наредило така, че като пишат хората писмото, се уреди тук една малка служба, един секретар, който да ги записва, да приема даже парите им предварително, нали така, да им определя дата, на която ще дойдат, ще им се спести. Защото ето, например, да речем сега как става в нашата академия. Имаме по-рано часове пожелание, сега имаме така че свободен прием, звънят даже по телефона и нашите ги записват. Само разликата е, че прасти нищо не плащат, разбира се, нали? И им казват на кой ден да се явят, къде да отидат и тогава се спестяват на хората ненужни разкарвания. Имаше известен период, когато се записваха. Да. На базата на писмата се изготвяха списъците и беше се получило така за няколко години наред, беше вече запълнено. Запълнено беше за 2 години напред. Пита за майка ти. Къде е майка ти? Ало? Кажи, Стояне! Не, защо? Остави, моля ти се сега. Мранче, остави сега. Дана и Траяна. Защо така е направил? Колата се е прекатурнала. Не знам, колата му препречила пътя и го... Колата се е прекатурнала. Не Той ли е карал... в канавка, не ли?
колата го облъснала, нека си как е станал. Колата го облъснала, но той бил в кола. Не, с мотор беше. Така да кола превозна, ето го. Тие ще го облъснаха, убиха, фатига ли? Ами фанаха го, дадоха преди малко пенсия на детето. Дадоха, ама той брат ти е видавен. Брат ти направи на платното така зави. Така ли? Я го я. Петък смъртта. Нещо друго да питам. Кой ден умре? Петък смъртта. В събота. Да, петък смъртта. Ето денът, ето петък, ето смъртта, ето брат ти, ето сестра. Нещо да питам. Ето, не те говорим. Аз съм дошла да ми кажеш какво да прави с моята глава. Твоята глава, това е натърчива. Нека те видя един доктор, искам и в този манастир да пренашеваш. Искам да отидеш и на наречен, това е натърчива. Това ще ти мине между физическата, но тази болест няма да остане вечно в теб. Преди 10 години, когато беше даден този институт, Ванга Димитрова беше дадена като обект за изследване. Ванга е била винаги обект за изследване, а не научен сътрудник на института, както някои от нашите опоненти говорят и дори пишат. Например, Лилян Ганчев в книжката "Телепатията без маска" си позволява на страница 4 да пише сътрудничката на Центъра по сугестопедия, врачката Ванга. Тя никога не е била сътрудничка на Центъра по сугестопедия, т.е. на Института по сугестология. Така или иначе, тя беше обект и като такъв беше изследвана, макар и че ние не успяхме това изследване да го проведем до край, не успяхме маса от нашите замисли да осъществим. Както можахме да направим, то е при 6-7 хиляди лица, направихме анкетни проучвания за това, доколко тя е познала миналото, настоящето и бъдещето при тях. И тук трябва да кажем, че тези 7000 изследвания в процент над 70 на 100 съобщават, че Ванга им е познала. Този факт сам по себе си поставя въпроса: не трябва ли все пак този феномен да бъде изследван? Трябва да го оставим за обект на мистиката или за обект на всякакви други тълкования? Разбира се, че не. И върх с това ние направихме допълнителни анкетни проучвания, опитахме да направим и апаратурни записи. Но тук започна и нашата трагедия. Надигна се голяма дискусия, като надхвърли рамките на обикновената научна дискусия. Създаде се абсолютно неподходяща атмосфера за всякакво научно изследване. И ние прекратихме. Вече 5 години ние с Ванга повече не се занимаваме. И изобщо с такъв род експерименти не се занимаваме. Тъй като дискусията ни забрани, ни попречи да се занимаваме. Как може да ви забрани? Така може да ни забрани като две условия невъзможни за работа. И така ние се задоволихме за сега само с тези анкетни проучвания и с многото други данни, които събрахме, но цялата подготовка, която направихме там за апаратура, за въвеждане на скрита апаратура, нещо, което беше нашата идея. Ванга да не знае кога, какво записваме, даже да не знае дали записваме, за да може да получим всичко в най-естествения му вид. Това, за съжаление, до сега не можа да се реализира. А сега трябва да кажа, вече е доста късно, тъй като тя с годините, с някои боледувания, като изкара, загуби много от това, което беше тя преди 15 години. Първото интервю, което дадох за Ванга във вестник "Поглед" през 66-та година, аз искам да прочета този пасаж. Той е валиден днес, 9 години след интервюто. Ето какво съм казал тогава. Ако от 10 поставени въпроса Ванга налучка правдиво 5, и ако не се знаят кои са точно тия 5 сполуки, могат да се извадят съвсем погрешни заключения, които да напокосят непоправимо. Ето защо аз не препоръчвам на никой да гради живота си въз основа на предсказания. Не одобрявам и лековерността, след като хората се стичат пред дома на Ванга. Това, че науката се интересува от нея, не означава поощряване на професията й. Може да се каже, че именно предупреждавайки във вестник "Поглед" по такъв начин нашата публика да не отива при Ванга, за да си гледа, тъй като не можем никога да знаем кога е познала и кога не, по такъв начин ние сме подсигурили научната чистота и подсигурили, така да се каже, нашата научна съвест. И тук веднага се поставя въпроса, нейното познаване дали е, поради богатия натрупан опит в живота,
И други причини може да има. Да, разбира се, че опитът играе своята роля. Тя знае една болест как се лекува, тя знае имена на лекари. Тогава се поставя други въпроси. Дали тя познава, защото подпитва. Защото много от нейните въпроси са така заложени с двузначно значение. Въпроси, които се съдържат малко част от отговора. И които дават възможност да се измъкне, ако не се отговори точно. Да, има и такива въпроси, има и подпитване. И въпреки това, въпреки нейната рутина, въпреки подпитващите въпроси, все пак има 1% невероятно силни познавания, които заслужават научно проучване. Именно този процент е най-сериозният обект за научно изследване. Казват телепатия. Може да е телепатия. Други казват субсензорни усещания. Такива подпрагови усещания, на база на които се правят допълнително изводи. Може и така да е. Това е въпрос, на който първо трябва да се отговаря. Аз бих искал тук да спра вниманието на един друг проблем. Дали наистина, ако Ванга познава, казвам ако, защото все пак още има в тази насока да се работи, ако Ванга познава, дали това познаване е открито на телепатията, и ако това е открито на явлението на наричане телепатия, дали това противоречи на наши основни научни марксически виждания? Ако противоречи, тогава служава отново да преразгледаме редица постановки. Но какъв би бил еталона на това противоречи или не противоречи? Кой е този, който ще ни каже? Важно е да се знае какво е становището на водеща философска мисъл у нас. Другарят Тодор Павлов в третото издание на теория на отражението пише: правилно разбираната не психологическа и не логицистическа теория на отражението разкрива пред научната психология наистина грандиозни перспективи, не само в областта на така наречените нормални психични прояви, но и в оная на болезните, а също така и на съня, на внушението, социалното подражание, хипнотизма, телепатията и т.н. Това оказва тогава Тодор Павлов. И като става дума за кои са водещите капацитети, които имат думата за това дали едно явление е научно, аз ще си позволя да спомена едно друго име. Ето какво казва Иван Петрович Павлов. Пълно събрание на съчиненията, том 5, 25 година, страница 520. В някои случаи при изменение на обикновената съзнателна дейност диференцировъчната способност на човека се изостря. При особените състояния на така нареченото ясновидство, диференцировъчната способност на човека идва до безкрайна тънкост. Моля ви се, Павлов търси физиологическо обяснение на така нареченото ясновидство, а не обявява хората, които занимават с проучване на този феномен, за идеологически диверсанти. Но проблемът вече не е само това, Ванга познава или не познава. Не е само и това, какъв процент тя подпитва, какъв процент познава случайно и какъв процент познава и това познаване дали телепатично или от някакъв житейски опит. Проблема е защо съществува явлението Ванга. Какви социално-психологически фактори създават и поддържат това явление? Какво липсва на тия хора, които ходят при нея? Аз смятам, че на тия хора им липсват психотерапевти. Първо, липсват им хора, при които отидат с доверие. От една страна поради високата техна научна квалификация, от друга страна поради високата техна човечност, от трета поради техната загриженост за хората. Значи те търсят лекари, лекарите им помагат. Търсят юристи, юристите ни им помагат. Търсят човеци, няма такива. И тогава кого търсят? Ванга. Тя на нея и вярват. И аз мисля, че нашите другари опоненти, независимо дали са съдебни медици, които се занимават с въпросите на телепатията, и дали са психиатри, дали са философи и психолози, те трябва преди всичко да се замислят какво трябва да се направи в наша страна, за да следват условия нетърпещи, недопускащи възникването и поддържането на такива явления. Да ходиш да искаш съвет от хора неквалифицирани. И медицински, и психологически.
от хора, които даже да познават нещо, както и аз казах в това интервю пред вестник Поглед, не познават всичко, познават малко и то е интересно само за науката. И така аз бих искал да завърша пред нашите другари, опоненти и пред нашата общественост. Бих искал да кажа така. Нека науката да изследва Ванга и всички феномени като Ванга. Нима това, че психиатрите изследват душевно болните, ги прави душевно болни. Нима това, че изследват феномена на ясновидството и на телепатията, ги прави поддръжници на мистични тълкования. И нима ще ни е страх от философско обобщаване на нови данни за науката, ще ни е страх от новото в науката. Какви такива марксисти ще бъдем тогава, ако ни е страх от новото? Нека науката да изследва, но нека да се замислят какво да се направи, да се имат тези хора на науката, които да правят невъзможно съществуването дори на такива феномени като Ванга за нашата общество. Помогнете на нашето дете, той си кине дрехите от Благоевград. Кине си дрехите всеки ден и косат. Имам парализа на гласните връзки. Година и половина не можех да говоря. Да ме пращат в чужбина, значи. И аз тогава се обадих. Бабаги, вчера бяхте ми казали да почакам, щяхте ми се обадите допълнително. Кой си, бе, къде? От Ямболско. И аз да ти кажем така? Да. Леле, Ванги, имам сестра болно, да може с него. Ама много сте, бе, хора, сите викате, що да ви направим сега? Кой да взема? Аз съм много успешна, много съм успешна, много успешна. Не могат хората да спят от мен. Нямам как много ти се моля. да дишам вече. Излизай се назад, ойте назад зад будката. Айде всички. Аз зад будката. Рисав, не става работа, сите викате. Излизай.